виждате характерния вид, значи шапката винаги е обагрена с някакви тонове на зеленото. В много случаи са доста по-бледи, отколкото са тези на картинката, но все пак зеленото го има като осветяване в шапката и тя за това се нарича и зеленото море. Белезите, които трябва да запомним, на първо място мощната, добре оформена яйцевидна вола. На второ място финното пръстенче, което е без удебеление от долната страна. На трето място чисто белите пластини. Тия белези, като запомним, вече не би трябвало да бъркаме многоморките с печурки. Сърнелата. Една от най-популярните ядливи гъби, широко разпространена във всякакви местообитания, имаме в цялата страна. Една разкошна гъба, която може да се приготви по най-различни начини и на която, когато запомним характерните особености, можем да берем без съмнение. Значи, много хора казват, ама сърнелата има двойни. Сърнелата има двойни, да, така е. Действително, има видове на род лебиота, които са отровни, примерно лебиота кристата, но лебиота кристата е и такова бебе. Не можеш да я сбъркаш с мощната сърнела, да не говоря, че има и други белези, освен размер. Как да познаем най-лесно сърнелата от възможните отровни подобни видове? Аз не обичам думата двойници, защото двойниците са тук. А в природата имаме всъщност само подобни видове, които нашето око или успява или не успява да различи. Значи, на първо място шапката с характерните люстровидни остатъци от написването на най-горния слой. Втория белег. Много характерно пръстенче. Изключително дебело, добре оформено пръстенче, което освен всичко останало не е свързано с стъблото и е подвижно, може да се движи нагоре-надолу по стъблото. Това е характерен белег на сърнелата. При видовете на род лебиота, пръстенчето е свързано в горната си страна за пънчето и виси надолу и в никакъв случай не може да бъде придвижено по пънчето. Третия много характерен белег, който трябва да се запомни за сърнелата и не бива да се бърка, едно много характерно зигзаговидно по-тъмно оцветяване по пънчето. Значи, то може да е по-силно, може да е по-слабо развито, но при макролебиота процера, обикновената сърнела, тая зигзаговидна шарка винаги присъства. Пънчето в основата е без вола. Тия белези, които се запомнят, това е напълно достатъчно, не може да се сбърка сърнелата с нищо друго. Така, мислейки, опитвайки се да сумираме нещата, така съм се опитал да ви изкарам няколко прости правила, които човек може да запомни, с цел да се предпазиме от отравяне. Значи, на първо място не събираме гъби с волва. Единствената гъба с волва, която можем да събираме, това е Аманита цезарея. Но за нея казахме, тя има много характерни други белези, най-вече жълтото пънче и пластинки. Затова към това гъби с волва аз добавям с бяло пръстенче и с бели пластинки. Тая или, за да включим и карболовата печурка, не събираме гъби, които пожълтяват при нараняване. Значи, ако запомним тая комбинация от белези, просто няма как да се объркаме фатално. Можем да се объркаме, но това объркване ще ни доведе до психологията, там ще ни направят една промивка на стомаха, ще ни натъпчат с активен въглед, ще ни влеят малко физиологичен разтвор и глюкоза и след 24 часа ще ни пуснат. Избягваме най-фаталните, най-страшните отравяния, които водят до
смъртни случаи, но тежки поражения. Като втора група гъби, които събираме, тук разглеждахме само гъби с пластинки от долната страна на шапката.